Сашо за първи път изведе лески с капитанската лента. Какво е чувството? Какво е чувство? Чувство е хубаво, но мисля, че не е най-важното това. Най-важното днеска беше така отбора да изигра един добър матч, да победи и се радвам, че го направих. Ще ви изкара ли от дупката след тежката загуба от ЦСКА София тази победа днес? С една победа, една загуба, мисля, че не трябва да се отразява на един отбор. Всеки матч Левски трябва да излезе да победа, да я постига и да вървят нещата. От една загуба, от един раунд, мисля, че само България се правят тук някакви такива изкуствени трагедии. Почти във всеки матч Левски играе с различна двойка централни защитници. Това пречи ли на синхрона лично на тебе с останалите и с кого се чувстваш най-добре като партньор? С всички се чувствам перфектно. Нормално, поради стечение на обстоятелства, контузии, наказания да има промени. Затова сме толкова централни защитници, затова всички да тренираме заедно, да може като дойде матч, независимо кой да излезе, да даде най-доброто от себе си за него и за клуба. И да може в отбора да върви напред.